крайбрежното население в Беломорието е риболова. Като остров сред водите се издига манастира Свети Никола, посветен на светеца покровител на рибарите. В разгара на риболова мрежите всеки ден се преглеждат и изкърпват за богатия лов на другата сутрин. Риболов в Буругьол, най-голямото рибно езеро в Беломорието. Тук дневно се лови по няколко тона риба. Дребната риба е изобилна. Лодката е пълна с рибата атерина. Риболовът край Порто Лаго се ръководи от местната риболовна кооперация, която след освобождението даде нов тласък на този плодоносен поминък за населението.